дядо ми е свирил много добре народна Народна музика е свирил много добре. За народна музика, значи, даже на жена ми, баща й, Бог да го прости, когато вика, дядото вика, свирише, когато дядото свирише, вика, на моето, защото имаме тук един обичай такъв, нали, зете, когато са бръсне. Като бръснат. Дядо ми също, нали, жена ми, баща и музикант, вика, от тогава, вика, насам, вика, не си спомням дали съм плакал. Не си спомням, вика. Обаче, вика, като свирише, вика, това човек, вика, нещо подобно, вика, като Славей. Нещо като Славей, вика, нещо интересно, вика, хубав тон, много хубаво нещо. Съжалявам много. Аз съм ходил с дядо му барабанчик. А той е ходил с така. Той е само... Казваха, малака ще свири. Значи, панаири, сватби, малакови, аз ходих с тази сборища. Идваха тук, например, когато ставдаваше целият бургаски окръг с по 20 оркестъра, от по 5 човека. Значи пак бори, тромпети, кларнети и такива работи. И като идваха камионите от ТКС-тата да не взимат тук едната музика, на билниците музиката заминава в еди кое село. На Малака музиката заминава на най-голямото село, това беше селото Невестино. Невестино, точно така. Невестино, най-голямото село беше за нас тогава и ние го взима в централното село. И по него разпределение отиваха музикантите, той им казваше Малака, вие ще свирите еди къде, всичко е пазарено, накрая делим парите, кой за колкото е пазарен, си ги вземе. От 76-та година, когато аз се уволних, нали, от казармата, до 90-та година аз не спрях, един ден нямах свободен. Един ден. Тук беше пълно с коли, постоянно. Тук само постоянно коли. И даже нямах време да се прибирам в къща. Имаше тефтери записано на всеки датата. Къде, кога има. И когато спрях вече 90-та година до 92-та, аз не свирих. И викам, не ми се свири повече. Просто нямам желание. Се отказвам, но просто сега викам, нямам тая тръпка вече. Отворих се тук едно барче долу, приятели, колеги, който минава тук. Всички казват, вика, Малака тук ли? Да, вика, тук. Влизат вътре в барчето, пият по едно кафенце, говоря, вика, какво става, вика, ти се загуби направо. Ами вика, момчета, все още не ми се свири. Обаче, човека, който мога да му благодаря, нали, това е Петко Радев, ми се обажда един ден. Аз викам, всъщност той ми се обажда и казва, ела, вика, в Стамболово, вика, Хасковско. Искам, вика, да поговоря малко с тебе. И аз минавам и вземам мати, вика, Мари, да отиваме. И той ми казва, ти кой си, вика? Ти знаеш ли кой си? Викам, не знам, обикновен човек. Не стоят така нещата, викам, Младен. И искам, значи от утре или от кога, искам да чуя, че ти просто почваш да свириш. Викам, ми се свири, бе. Не може така. Не може такъв музикант като тебе, значи, изобщо да изчезне, значи, вика, говор без картина. Не може така. Именно, обиколиха там хората, любители, приятели. 4 часа интервю съм дал. 4 часа по часовник. И направо ме побъркаха там. И хората викат, не, искаме ти да си между нас, да свириш. Ние сме свикнали да те виждаме, да те гледаме, как свириш. И аз тогава вече ми дойде, викам, пак тръпката, викам, няма да си взема аз кларнечето и да си почвам аз пак да се свиря. И на 2 години много трудно можеш да се възстановиш. 2 години да не... Такова жена ми вика, ти знаеш къде е инструментите? Викам, не го знам къде е, Боже Господи. Не може така. Значи тогава, онова време беше такова да можеш да спечелиш име. Нали, да се бориш за име. Аз с тази цел тръгнах. Не го крия. Викам, ще има битка, обаче аз трябва да спечеля. Трябва да тръгна много яко. Чувствам се, значи мога да свиря така, значи добре съм. Мога да воювам. И почнах да свиря аз така. За първи път, кой ще виждам? Бог да е прости, Недялка Керанова. Викам, с кой съм аз тука? Боже Господи, викам. Обаче, седих аз така от баща ми малко
такъв стил. Имам си го. Вътре. Като почна така, Караджа до Марасанке, песента, като ремна тая жена, викам, леле, как се правила свиртука сега? Чудна работа. Интересно. Баче, аз чувам тя какво пее, аз не е също мелодийката така, багана така, това момченце вика, тай други работи говори, защото тя беше малко, малко цапната беше в устата. Не пукаше. И тя вика, поканаме на една сватба. Пловдив, ще дойдеш, вика моето момче, викам, добре, ще дойде, няма проблем, и аз тръгвам вече, много здраво тръгвам. И почнах вече да се запознавам с хубави музиканти. И после вече, 74-та година, 75-та година, тогава вече чувам за Ибрям. Той тогава излезе, тогава вече почна да нашумява така името му. И мина са малко време, че аз се вълних 76-та, 77-та концерт имаме в Сливен. Аз съм с Ибролов вече, пътвам с Ибролов. Правя концерти. Обаче той беше женен за една софиянка, Звезда. И тя всъщност ме познава много добре и ме знае как мога да свиря аз. Защото съм свирил много в София. И тя му е разправила. Страшен е, много е добър. И Брям, вика, кой е малък? Викам, аз съм. Вика, може ли за малко? Викам, може. Викам, отзад така, но това е истински случай. Викам, тук отзад, вика, само да ми духнеш, вика, малко клемета, вика, само да пробваш, вика. Викам, добре, няма проблем. И аз му духна малко, да, вика, благодаря, добре, супер. Ясно, вика. Значи, не съм излагали. Викам, ти си Ибрям? Да, Ибрям съм. Тогава се запознавам с Ибрям. Почнаваме да свираме сватби вече. Аз вече, името ми така нашумя вече в Пловдив. Пловдив, Хармали, Хасково. Любителите си имат много добра информация. Значи, къде и кога става пазар? Кой час? Къде? Значи в Пловдив четвъртък. Къде? Това се остана в Пловдив четвъртък пазара. И все още в четвъртък. Значи в Стара Загора в събота. В Стара Загора за събота за музиканти. И то се остана така, както се беше. Значи, както помня аз вече колко, 26-27 години. Мен народа ме направи музикант. Не аз. Точно. Не аз. Защото това са 200-300 човека вътре в палатката. Значи он идва и ми казва на мене, свири ми едно румънско. Значи сега, ако не го знам, аз следващия път съм готов. Другия идва и ми казва, свири ми едно сръбско. Ако не го знам, аз съм готов. Так, значи отиваш в Северна България, трябва да свириш влашко. Да. Отиваш в Южна България, трябва да свириш това. Отиваш в Тракия трябва да свириш. Отиваш в Бургас, трябва да свириш странджета. Значи всеки си иска своята музика. Значи аз не искам да свиря една музика, която се състои само от две неща. Една тема, един текст и край. Нищо повече. Значи няма никакво развитие. Няма развитие. А докато народната музика, значи свиря едно коляно, аз правя 99 работи. 99 форшака правя. Пред добрите музиканти, предвид, Петър Алчев, Георги Янев, защото много често се време, заедно. Значи правим някаква сглобка там и някаква темичка и хорца, така, които знаем, стари хорца, нещо ново, какво ако е направено, да се събереме така, да ги свириме. И после вече всичко почва импровизация, така, който почне, както почне, други кара, така след него, синхрон има, няма проблеми, защото тези хора чакат. Просто. Сега като отиваме в Дългопол, това са над 1000 човека. Тези хора не идват толкова заради булката или за това, но те идват повечето да слушат музиката. Важното е как ще се представим там, защото Брям, Малак, Петър Алчев, Георги Янев и така нататък са добри музиканти, хубави певици, Мати Добрев, и чакат сега нещо да се направи. И получава се нещо.
Те посванят. Дай му чиники там. Какво намериш? Аз дам да... Катар. Ма, со. Джелен, джелен.